Още за добрата страна на изкуствения интелект следва среща с един различен аниматор, който издига творчеството до съвсем нови висоти. Той е направил първия български анимационен филм с помощта на компютърния алгоритъм. Как изкуственият интелект създава кино и печели награди по фестивали? Юлиан Стоянов ще ни разкаже. Добро утро, Марина. За режисьорът аниматор Димитър Димитров, изкуственият интелект не е заплаха, а една играчка, с която той може да вижда все повече цветове, образи, фигури и да ги комбинира. В неговият случай дори може да кажем, че е неговият най-добър приятел. Как може да се твори изкуство с изкуствения интелект, ви разказваме с колегата оператор Мартин Ангелов. Анимацията Дъщерята на художника има двама създатели. Единият е Димитър Димитров, другият – изкуствения интелект. Едно време аз имах само фломастри от 6 цвята. Нали? Това беше единственото, което имаше по книжарниците. Но в момента това са моите фломастри, нали? Съвременни. И аз така го възприем. Смартфонът се оказал първия му съвременен фломастер. С него направил и първия си анимационен филм. След мобилния телефон съвременен фломастер се превърнал и изкуствения интелект. Но усещането е коренно различно от това да използваш само твоя ум и твоята фантазия. От това да използваш пак твоята фантазия, но използвайки целия визуален материал в интернет и в света. Тоест аз всеки ден се освобождавах от идеи, за да позволя да дойдат нови идеи. Как човек може да си поиграе с изкуствения интелект, така че да бъде в негова полза? Точно в думите ти се съдържа отговора. Когато човек играе, всичко е в негова полза. Когато човек е сериозен, нещата приключват. Именно процесът започва както игра. Ти слагаш в единия джоб топчета, в другия индианци и излизаш на улицата да играеш. Не знаеш какво ще стане. Може някой да те нашамари, може да стане хубава игра, но ти имаш настроение за игра. А играта започнала с разказът на Даниел Хармс, баща и дъщеря. С няколко клика машината и човекът успели да пресъздадат 30-те години в Съветския съюз и времето на Сталин. И тук в момента виждаме години комуникация с изкуствен интелект. Именно, за да, да, точно така. Абсолютна комуникация, хиляди и хиляди варианти, аз да разбера той как го може. В какъв момент усетихте, че вече се разбирате с изкуствения интелект? Ами, веднага. Веднага? Веднага, да. Това са инстинкти. Веднага разбирам, че инструментът е добър. Компютърният художник успява да възпроизведе 4 варианта на всеки образ, който поиска Димитър. Само за 30 секунди. Но колкото и да е умен, му липсва едно – душата на творец. Затова Димитър пренарисувал всичко в крайния вариант на анимацията. Държах всичко да е в един стил, а това все още интелекта не се справя толкова добре. Той все още изглежда като колаж от различни стилове, а на мен ми трябваше нещо обобщено и направено в един стил. Ето това, например, завод, музикален инструмент, нали? Това няма откъде да го вземе, но аз трябваше да го заблуда, като направя някакъв тромпет. Филма говори за състоянието на игра, в което и несериозност, в което е хубаво да изпитваме себе си. Баща и дъщеря си играят с смъртта, като смъртта е основата на всички страхове. Как изкуственият интелект може да възпроизведе такава емоция, като страх от смъртта? Как му обяснихте това нещо на изкуственият интелект? Не можем да му се обясни и затова той никога не може да бъде изкуствен разум. Това е само изкуствен интелект. Тоест, интелектът е игра на ума, нищо повече от това. Той не може да даде смисъл. В края на лятото станахме свидетели на безпрецедентни стачки в Съединените щати. Холивуд се изправи срещу изкуствения интелект от страх да не им вземе хляба. Нали, кое точно да ме оплаши? Това за мен е такава необятна възможност за творчество. Блъсъка е вече не е за това да ти вземат всъщност хляба, а да ти обесценят ума. А всъщност те не ти го обесценяват. Те ти дават нова широта, премахвайки ти правейки те свободен човек, и то свободен от ума ти. Са автор ли изкуственият интелект в този филм? Ами аз бих го нарекал са автор, макар че няма на кой да потупам и да поздравя.
Защото не го видях в финалните надписи, нали? Там винаги се посочва във филма кой и с какво е допринесъл. Да, ами не го сложих съвсем умишлено, защото в момента има много негативно отношение към изкуствен интелект, понеже все още е нова територия и много фестивали може това да не им хареса. И то защото те не могат да си обяснят това, което аз съм направил. Те ще го погледнат така, както те биха го направили, но те няма да знаят, че аз съм пририсувал всичко наново. Затова страх у Димитър, че изкуственият интелект ще измести човека, няма. Нищо не може да е по-добро от човека. Човекът е висшето създание на Вселената. Няма по-добро. За Събуди се, Юлиан Стоянов.